But the first thing to say is it's a really unique seal. We have nothing like that before that seal, we have nothing like that after that seal. The image is very clear, and the inscription is completely legible, which is wonderful for something that's 1,300 years old. It says, Theotokos, help to value Caesar. Die berühmteste Tat Khan Terwels ist sicherlich die Wiedereinsetzung Kaiser Justinians II. Бих казала, че всъщност България влиза в Европа през 705 година. Между 43-та и 44-та е единствената пауза на проучванията на Плиска, т.е. почти 130 години се проучва и площта, която е проучена е под 1%. Само е необикновено, че Плиска не се повтаря в Европа никъде. Такова нещо няма. От 8 век в Европа баня от 8 век не е открита. Тук са 7. Ключова е обсадата на Константинопол и победата на ромеите и българите на арабите за съдбата на Европа. Без съмнение. Щом светец говори за някой друг човек като светец, значи той е светец.